ден от живота ми. Правя го кратко и сладко. Казвам се Цветан, повечето ме знаят като Динамиксо, на 18 съм, имам две главни хобита в живота. YouTube и фитнеса. Знам, времената се менят. На този ден взех камерата навсякъде, където отида, така че да видим какво започва. Часът е 8:02. Не станах с газа нагоре, но хладилника ми реши да пости. Отиваме до магазина. Напазарувах всичко и се върнах вкъщи. Не съм най-добрия готвач, но вие ще кукнете, ако използвате сак Динамиксо в айтемшопа на Fortnite. Понякога на човек не му трябва много. Малко овес, малко ябълки и момент за себе си. Здравей бе, Сладорано! Колко са ми документите? Документи, които Любето носи за всеки случай, защото отива да си вземе вече готовата и шофьорска книжка. Взех ти чил дринк. Днеска ще е 40 градуса, ти взех една количка, която освен, че няма захар, няма и калории. По прозореца може да разберете защо решихме да спрем тук. О, да! Чакай, че много слънце е така една. Хайде, заповядай. Любето отива да си вземе шофьорската книжка. Аз си мислих, че това е скам, ма тя верно идва с книжка. О, не! Представяш ли си, като най-много ме беше страх. Сладораната много се зарадва, но няма да лъжа, аз се бях притеснил малко. Чове, не съм с учебна! 3, 2, оп, плавничко ще отпускаш. Би един кик за мен, моля. Давай. Дай газ. Много рязко пусна всичко. Що пускаш гегите? Ами дай втора, да. Аз съм на първа. Мале, какво включване изрудско. След това се отправихме обратно към Велинград, защото в 2 часа започваше първият ми някога организиран на живо турнир по случай пускането на първата модерна гейминг зала в града и бях супер хайпнат. Най-сетне, братленце, пристигнахме. Винаги съм искал да има нещо подобно, защото аз не съм някакъв атлет, за да може да се събере с приятели. Аз дори да имам 300 вилъра, дори да сме 10 човека в Дискорд, в крайна сметка пак съм сам самотен в стаята си и цъкам Fortnite по цял ден. Но сега, благодарение на залата на GB, можем да се съберем. И сме много хора, което е интересно, никога не съм правил нещо подобно. Сега ще влезем, ще сетъпнем стрима и ще видим как ще е. Трябва да се сетъпнем webcam-а. Както винаги забравих някои неща, но за щастие ми ги транспортираха. Yes, back in the game сме. Понеже знам, че ще ме наспамите долу в коментарите, залата се намира в Велинград на улица Юндула 21. Добре, вече сме на живо. Колко биваме при тебе, какво става, бе, братле? Сега ще сетъпнем другия компютър и направо да се пускаме. Насти, как се казваш? Петък. Харесва ли ти залата? Да, много. Чуш ли често да играеш? Да, всеки ден. Той е значи лоялен клиент. Ще биеш ли Динамикс? Правя ще го размажа. Чули бе? Ще те бие после. Това е учителя ми по физкултура. Идеята беше да направя едно в едно турнир, но понеже исках да раздам колкото се може повече V-Bucks на всеки, който ме побеждаваше, давах по 5000 V-Bucks. Готов ли си? Да. Пускаме се, братле, давай. Винаги като не съм играл така от много време, имам супер много тръпка. Както и осъзнавам, че съм станал супер слаб, което в случая ми костваше доста V-Bucks. 90-ки по бумърски. За тези от вас, които никога не са играли играта и не знаят какво представлява, тя е комбинация от строене и стреляне. Още два. Цека. И между другото, вие сами го виждате на екрана, но въпреки че стримвах с една камара погнати неща, играта ми вървеше супер гладко и не фризваше нито за секунда. А къде е лудия, бе, човек? Трепиме. Най-забавното е, че имаше период, в който бях най-добрият соло плеер в цяла България и сега е Сван смогва на децата. 119. Оп. Брат, какво? GG, брат. Оп. 40. Приедит пак. 50. Едно такова умиране ми костваше 5000 V-Bucks, а 5000 V-Bucks 80 лева. Сак Динамикс, момчета! Приятно ми е, брат, аз съм Fortnite. В залата имаше много потни газета. Зидан, брат. Зидай стени, бе! Дъски, дограми, сайдинг правя. Гледай. Оп! Сайдинг, брат, сайдинг. $5,000 in my bank!
След всичко това се прибрах, за да хапна малко диня, защото след малко пак трябваше да излизам на този път за тренировка. Ще правим само скилове. Какви скилове ще правим, като не мога скилове? Не знам, но ще тренираме скилове. Моля ми обясни защо най-големите калистениксъри винаги са на барчета и на хихо. И какво сега, ако го пия фул панч, правят? Да. Ето виж, една дръпка. Брат, не сме спонсорирали от... След като загряхме, Миро реши да ме научи как да правя склопка, за което съм много благодарен, и успях да я направя чиста с по-малко от 10 опита. Yes! Тая ръка не съм къса, само на тая. След като се натренирах и си изпокъсах ръцете, се прибрах и седнах да вечерям, докато гледам едитинг клипове.